Здравейте, аз съм Шел Хекс и добре дошли в следващия епизод на Cooking Simulator. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази игра, пръснете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате и промокодът HEX19 за 10% отстъпка на продукти от OZON.BG. А сега да продължаваме с поръчките от предният път. Между другото, една лоша новина, вратът ми е ужасно схванат, така че не очаквайте много да си движа главата по време на клипа. Също така много от вас бяха съгласни да направим предизвикателство, каквото направя в кухнята, да го направя и наистина. Така че в скоро бъдеще очаквайте такъв клип. Този екран преди ми се счупи. Казаха ми за ремонти да вземам телефона. Ето вземам го. И какво? И той не работи, бе! Ами ако пробвам с него... ето как стават нещата. Окей. Да го поправим. Охо. Става изключително бързо. Идеално. Чисто нов ем. Трябва да си пазя повече техниката, защото не ми се дават излишни пари. След като го поправих, денят свърши, вдигнах едно ниво, получих и 3 скил поинта. Отключиха ми се и нови бонуси, които мога да използвам. Те са изключително много, така че трябва да бъда внимателен. Имам опция чините да не ни се чупят никога, но според мен това е глупост, защото прави играта нереална. И затова ще си избера ето тази. Избираме го и го тренираме. След което с скилпоинтовете ще вдигна парите от клиентите, което значи, че на първо ниво те ще ми дават 10% повече пари. Искам и cooking points и ми остана една точка, която не знам къде ще я похарча. Аз без диска го скипнах, няма що. Така, аз мисля, че съм готов. Чакайте сега. Тук имаме един тиган, който е за котлоните. Трябва да намеря и тава за фурните обаче. Къде има такава тава? Искам да я намеря преди да са започнали поръчките. Може би ще използвам това тенджере. В тези шкафове нямаме нищо. Окей. Ами аз мятам, че е време да започваме с първата поръчка, която ще бъде... Опаля! Отново имаме печена пастърва. Този път няма да я правим на тиган, а в фурната. Окей, трябва ми 200 грама пастърва. Нека бързо я извадим от хладилника. Ето тук. Вземам, поставям. След което какво трябваше да изложим? Черен пипер. Къде е той? Ето го. Така, поставяме. Трябва да гледам това отляво, защото аз понякога гледам това отдясно и не поставям достатъчно подправки. Сега, целта ще ми бъде да направя поръчката с 5 звезди. Ама и от двете. И за време, и за вкус. Така, мащерката е поставена. LIT. Поставяме копър. Айде. Ето така. В момента от мен искат да го поставя в тавичка, която обаче аз нямам. И това малко ме плаши. Добре, бързо нека отидем до лаптопа. От лаптопа нямаше как да купя такава тава. И си нямам идея откъде мога да я намеря. Ах, паникьосвам се. Мале, времето ми изтича, а аз тава не мога да намеря. Отварям всички възможни шкафове, за да търсим тава. Няма! Добре, с чинията дали няма да стане или ще се счупи? Нямам идея да я поставим така. Опа! Това дали работи? Добре, работи. Прави се. Идеално. Проблема е, че трябва да отварям, за да видя докъде е стигнала. След което трябва да подготвим хрян. Ето така. И през това време да взема един лимон и да го нарежа като предният път. Опа, поставям го тук. Вземам нож. Ето така, добре. Ще станат нещата. Оле-ле, готово. Много красиво стана. Това колко е готово? Я да видим. Добре, още мъничко му трябва. После трябва да подготвим и магданоз. Да го взема ли? Всъщност нямаше нужда. После ще го поставим. Окей, нека седи този тук. И това е. Доста бързо се справих с първата поръчка, но тя си е лесна и я помни от миналия път. Пък да видим по-натам какво ще се случи.
Хайде, рибке! Гори в ада! Трябва да си намеря тава, защото ще бъде тъпо да ги пека всеки път в чинии. А, готово е. Окей, вадим. След което... чакайте. Трябва хрян да сложа. Ето... така, веднъж, два пъти, три... Айде бе! Пет. Идеално. Сега, добавяме лимончетата. Опаля. И пишеше 6 грама магданоз. Окей. Така. Идеално. Въй, стана много красива чиния. Справям се все по-добре и по-добре. Изпълняваме тази поръчка и да видим оценката. 5 от 5 от 5. Мале! Счупихме играта. Погледнете колко голям бакшиш съм получил. 10 кинта, въй! Хора, за жал се наложи да отида на фризьор и да прекъсна клипа за малко. За вас беше буквално една секунда, но за мен бяха няколко часа. Така че продължаваме с следващата поръчка, която е томатена супа. Окей, първо ни трябва пилешки бульон. Предполагаме в хладилника. Така, ето. Колко? 700 мл. Окей. Трябва да внимавам, че помните какво направих предният път. Така, внимателно, внимателно. Хайде. 500, да забави малко, 600. Така. Оп, още малко. Мога ли точно 700 да сложа? Ми, не. 704. Окей, все тая. След което добавяме сол. Къде ни е солта? Въй, къде е солта? Аха, ето тук. Така, вземаме. Поставяме 12, мисля, че беше. Бързо, бързо, 9. Оп, 12. След което, черен пипер. Ето този, колко? 12. Хайде. Набързичко, няма да се бавим. 12, после имаме лют червен пипер. Това тук може би? Точно така. От него по-малко трябва да сложим. А именно 6 грама. Окей. Така. Хайде. 6 грама. Идеално. Добавяме 960 грама домати, което... 120 грама едната. 8 домата трябва да сложим. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Къде имаме лук? Ето тук. И това трябва да го варим 60 секунди. Окей. 60 секунди слагаме. Да видим. Ето така. Мисля, че това време обаче минава доста по-бавно. Не мога да преценя колко са 60 секунди. Се тая. Ще гледам доматите да станат готови, пък бульона... Не знам дали трябва да го чакам до край. Ох, лошо. Добре. През това време трябва да вземем блендер и сметана. Като цяло аз не обичам абсолютно нищо с домати, освен самите домати. Ако е сок или каквото и да било друго, ил. Пък да не говорим за супа. Окей, тези са готови. Ще изчакам още мъничко за супата. Дано не прегорят. О, започнаха. Добре, спирам го. Ето тук. Сега, трябва с блендера много внимателно да го пасираме. Добре. Опаля. Хайде! Оп, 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 оп. Хайде, хайде, хайде. Мале, това е як процес. Добре. Мисля, че го забърках и стана идеално. Като сега можем да продължим с варенето. О, да! Това е много добра идея. Трябва да добавим 150 мл сметана. Като не, я поставих ето тук. И след това от цялото това нещо трябва 300 мл да изсипя в дълбока чиния. Което значи, че трябва да вземем една ето такава чиния.
А с какво ще го изсипя? Някъде черпак няма ли? Това е почти готово. Черпак. Боже господи. Добре, ще трябва от тенджерата. Добре, хайде. По-бързо. Не остана много. Аз трябваше още в самото начало май да го пасирам. Така, имаме 2 минути и малко. Добре. Мале. 235. Муцкам. С 2 мг по-малко. След което 150 сметана. Хайде. Да не се излагаме. Да го направим като хората. 150. Мале. Ще се събере ли в тази чиния, бе? 156. Няма значение. И това е. Нашата поръчка е готова. Не знам кой си поръча такава помия, но да му е сладко. Да видим дали ще се хареса. Окей, на вкус не е чак толкова добре. Очаквах го. Но не е толкова зле. 2 кинта бъкшиш. Приемам. Моля ви се, дайте ми нещо по-простичко. Вижте какво направих. Нова доматена супа. Добре, хора, абсолютно същото нещо. Като това аз предлагам да го изсипем. Къде да го изсипем? Къде ма чешма? А, ето тук. Така. Добре. Не. Защо не мога да го изсипя? Нямам идея. Ще използвам другата тенджера. Ужас. Бързо от бульона. Този няма достатъчно, което значи, че трябва да купя, може би. Откъде да купя? Въй! Лошо! Ето тук купувам един бульон и бързо го изсипваме. 700 мл. Този път искам да го направя по-добре. 8 домата. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Един лук. По принцип пише... Първо да се свари, пък после да използвам блендера. Но аз ще направя обратното този път. Ето така. Да видя дали ще се хареса повече от клиентите. Нямам идея. Според мен така ще бъде по-добре, пък не знам. Кой се е разсвирил така отвън, бе, хора? Готово. Сега. Нека го изсипем. Не на тази страна. Така, да завъртим. Добре. Оп. Маничко още. Ей! Добре. Сложихме повече отколкото трябваше. Нищо. 150 от това. Хайде. Само не приливай. То пък свърши. Да му се не види. Колко сложихме сега? Ще ми изпише ли? Я да видим. Моля да покажи ми. Не ми пише. Добре. Нямам идея, но мисля, че към 90 сложих. Ето толкова оставям. И нека го поднесем на нашите клиенти. Моля ви се, не повръщайте. Уж трябваше да стане по-вкусно пък. Може би една идея по-вкусно се получи. Не мога да повярвам. Еми, това беше от ден втори. Похарчили сме $41. Получили сме 82. Имаме 14 от бакшиши и обща печалба от $55. Мисля, че се справи добре. Отново вдигнах ниво, което значи, че мога да развия нови умения. Като да речем да получаваме повече пари. Да получавам по-голяма популярност. И нека продуктите са ми по-евтини. Оу, отключиха ми се и нови ястия. Имаме свинско с картофи. И някаква украинска супа, която не ми изглежда изобщо вкусна. Ами хора, до ще приключвам с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!